Заедко това е Кристиан. Нещо играе в Five Nights at Freddy 4. Това е да минем нощ от тъфта. Както искате да минете, сега ще покажа. Ако искате ново видео за Five Nights at Freddy с видеоигри, поставете лайк бутон и се абонирайте за видеото. Всъщност аз ще правя ново видео за Five Nights at Freddy's. Аз имам много игри от Five Nights at Freddy's. Аз съм си ги купил на лаптоп. И да започваме. Да минем днес нощ втора. И сега ще кажем... Добре, това тук е геймтойниците. Добре, бойници само. Добре. Значи нощ втора се бая просто. Дето просто... Майчице! Бау! Добре, това не го очаквах. Делт. Да къпваме пак. Добре, това тук, дето това не го очаквах. Това не са да го очаквах. Добре, това много тук. Добре, те се зариват, това е само, ето ги аз виждам. Добре, те се активираха. Добре, никой няма. А тука? Аз ги виждам, реално, ще не се приближават. Чакай. А, чакай! Има се... Добре, това беше странно, имаше някакви цветя. Уоу, това беше много странно, имаше цветя. Добре, чакайте. Ой, чакайте, аз съм... Добре. Аз мисля защо не отива чак тук. Там на вратата, ама другите. О, бонусът телепортна. Добре, ето вижте. Добре, чакайте. Добре, той е само едно. Добре, чакай. Той сега Бони е тук. Добре, не, Менгъл влези. Чакай да ви покажа на той път на Менгъл. Не мога плаши. Добре, това е странно. Добре, става си една играчка. Колко хубаво. Чакай, че той ще въпади. Добре, сега чика. Добре. Аз възможно, защо така прави? Абе, брат, що е преследва? Добре, гата. Добре. Сега си играчка, добре. 5 часа, добре. What? Че при Менгъл. Какво ще стане ако светна? Не, нищо. Кома? Добре, чакай. Аз го напах. Добре, това беше видеото как да минеш нощта и бай-бай!